изпълни за всички, които живеят на земята. Ние молим, се молим за нас, нашите близки, родини и приятели. И за нас и за тях, то е един. Когато в пети век идва християнството, кой е християнския знак? Кръста. Ето го бе. О, да. Християнството, кой имаме още? Икони бе? Да. Ето ги. Ево в този ъгъл. Се вижда една продълговата ниша. Да, да. Под нея намериха една обрусна плоча камена, 30 см широко, около 70 дълга. Изсечен тракийски конник на кон. Умален вид на мадарския кон. Тракият се винаги изобразяван като кентавър. Зраснал с коня. Това, в което сме сега в момента, е християнски параклис 9 век. А в 5 век идва християнството в Родопите. Докато българите приемат в 8 век християнството, тракийските племена тук от 4 към 5 век вече са християни.